толкова е красиво, толкова е позитивно. Просто тези цветя, разбираш ли, че като в момента, в който ги видях, такова хубаво настроение. Ами в най-женската седмица сме. Най-женската седмица и скоро ще си кажем и честита първа пролет, съвсем скоро. Днес е много хубав ден, много сме позитивно настроени. Аз между другото си мислех, че хората най-вероятно днес са и толкова позитивно настроени, защото е и неработен ден. И това да допринася. Но пък имаме и такива хубави аспекти, аспекти, на които да ще искаме малко повече да се поглезим с хубава храна, с хубави напитки. Може да си купим нещо по-така, по-скъпо, да си позволим да се поглезим. Луната с Венера правят много хубав аспект, така че целият ден ще бъде много. Целият ден ще бъде много хубав. Вече след обед, по-ранния след обед, Луната ще направи един напрегнат аспект с Нептун. Винаги сме говорили, трябва да се внимава от заблуди, измами, ще бъдем по-хаотични, няма да бъдем твърде концентрирани. Слава Богу, че не е работен ден, защото хората на такъв аспект много трудно успяват да си свършат работата както трябва. Обикновено са жертва на някакви измами, на ясноти. Винаги Нептун, като е намесен, това нещо се случва и повтарям всеки път, когато имаме такъв аспект, да се внимава много с алкохола и опиатите, защото това е много опасен аспект, особено в случая за Близнаци, Деви, Стрелци и Риби. Във вторник, първия работен ден на кратката работна седмица, ще бъдем много продуктивни, защото Луната влиза в знака на Козирога, най-дисциплинирания знак, който ни прави изключително отговорни. Той ни прави зрели в решенията, които взимаме, в работата, която извършваме. Козирога е един прекрасен знак за работа и за поемане на отговорности, защото всеки, който познава Козирози, знае колко те са дисциплинирани и последователни във всичко, което правят, и отговорни. И освен това, утре и хубавия аспект на Луната с Юпитър пък ще ни помага така да си чертаем дългосрочните цели и да взимаме правилни решения, за да вървим правилно към тях. В сряда малко ще има обърквания, защото се намесва любимата ми Уран, който винаги, той е планетата на очакване и на очакваното. Аспектът е хубав, положителен, така че по-скоро тези случвания, които могат да ни объркат ежедневието, няма да ни ядосат, по-скоро биха ни изненадали. Може да вземем някакви спонтанни решения, които са не сме очаквали дори, че ще ги решим по този начин. Може да попаднем в ситуации, които са неочаквани за нас. И всъщност тези ситуации, оттам да си извадим решенията или да срещнем хора, които отдавна искаме да срещнем, искаме да чуем, но все нещо се случва. Или не успяваме да ги открием, или не успяваме изобщо да се свържем с тях. Ще бъде много приятна, сряда ще бъде много конструктивна и за разговори, за преговори. Ако имате да правите някакви договори, да подписвате, използвайте момента, защото не забравяйте, че все още нямаме нито една ретроградна планета на небето. До кога? Така че ще бъде много хубаво. Сега ще кажа, когато говоря в неделя за Меркурий, ще кажа до кога няма да имаме. За четвъртък една луна в Водолей. Прекрасна. Ще пробуди бунтарския дух в нас. Да, свободолюбиви. Значи, на такива аспекти не искаме изобщо да си ходим както всеки ден, да си изпълняваме ежедневната рутина, но няма как. Живеем по този начин. Ще имаме нужда от пространство, ще имаме нужда от свобода да изразяваме себе си по начина, по който ние го чувстваме, а не по начина, който се очаква от нас. Малко по-късно един напрегнат аспект на Луната с Плутон. Може малко по-обсебващи да станат някои хора, чувството за ревност да се повиши. Може някоя... Да, това са много неприятни такива аспекти. Добре, че са кратки, защото една такава обсесивност понякога в хората. Дори внимавайте, защото може някоя мисъл да влезе в съзнанието ви и наистина така знаеш как работи и може да побърка човек. Слава Богу, както казах, това са много кратки аспекти, така че няма да бъде нещо, което... Добър е деня за посещение за психолог. Наистина, мили хора, това са много важни неща и не пренебрегвайте, ако имате нужда от това. Това не ви прави луди, това ви прави осъзнати и да се погрижите за себе си. Идваме до любимите ми три дни. Така. Петък ще бъде най-напрегнатия ден за мен през тази седмица, тъй като Луната ще прави един напрегнат аспект с Марс, лошото момче на зодиака. Ще бъдем малко по-агресивни, малко по-сприхави, може някой да се скара с друг. Ще искаме да отстояваме позициите си на всяка цена. Няма да се даваме без бой. Изобщо. Естествено. Събота ще се дадем ли? Така, събота е много хубав ден, Гала. Луната влиза в Риби. Хубаво е, ако може да отидете на спа, да бъдете около вода, някакви водни басейни, дори да се разходите.
ходите някъде, да идете на риболов или да поплувате, прекрасно ще бъде. Също така за хората на изкуството е много хубав момент, когато луната е в Риби. А хората, които се занимават с духовни практики, с йога, също деня е много добър. Именно за това нахранете душата си в събота. Неделя. Преминава Меркурий в знака на Овена. Който бил емпатичен в комуникацията, бил. Така, сега започваме. Меркурий ще стои много дълго време в Овена, защото на 2 април Меркурий става ретрограден. Затова казах, сега е много добър момент да използвате все още, докато няма ретроградни планети, през този месец да стартирате нещо ново. Още повече, че в неделя ще имаме и новолуние, т.е. веднага след новолунието нещата ще растат. Нямаме ретроградни планети, използвайте момента за старт. Защото обикновено, като стане ретрограден Меркурий, сякаш всички искат да почват нещо ново, а то не става, не може, няма как да стане. Така. И изключително интензивна ще бъде комуникацията в периода, в който Меркурий ще бъде в знака на Овена. Ще действаме импулсивно, необмислено, на всяка цена. Ще искаме да получаваме нещата. Много ще бъде напрегната комуникацията и може да има повече спорове и скандали. Плановете ще бъдат изключително смели и ще действаме много, наистина много импулсивно. Много е важно да кажа за неделя и нещо друго, което споменах. Ще имаме новолуние в знака на Риби. Това е последното новолуние преди пролетното равноденствие. А казали за ретроградните планети, нищо не пропуска? Казах, че няма да имаме ретроградни планети до 2 април, когато Меркурий става ретрограден. Той ще стои, за това ще стои много дълго във време. Добре, април да си седи там. Сега казва и за всички зодии много бързо. Казваме за всички зодии много бързо. Овни, вие сте в период на приключване, в период, който е добре да се освободите от нещата, които вече не са нужни в живота ви и спират вашето развитие. Дайте си време. Моментът е най-подходящ за вас преди пролетното равноденствие да поемете въздух. Телци, много от представителите на знака ще са ангажирани с дългосрочните си планове. Сега е много подходящ момент за това. Формулирайте точно и ясно, правилно какво искате. Искайте го от сърце и го пуснете във Вселената. Просто имайте вяра и нещата ще се сбъднат. Близнаци, на фокус при вас е кариерата и социалния ви статус. За хора, които градят такава и имат бизнес, то моментът е много подходящ да действате смело и да осъществявате плановете си. Раци, фокусът на вашата енергия, на много представители от знака ще е насочен към проекти, които е твърде вероятно да бъдат съвместно с чужденци или да ги осъществите в чужбина. Лъвове, някои представители на знака ще се занимават с финансови въпроси, най-вече такива, които са свързани с парите на другите. Заеми, кредити, застраховки, парите на вашите партньори и така нататък. Други е важно да обърнете внимание на психическото си здраве. Много е подходящ период да посетите терапевт. Деви, при вас може да има нови запознанства, които ще бъдат много значими в живота ви. Те може да са от интимен или делови характер, при всеки различно. Все пак бъдете внимателни какви хора допускате до себе си и се умявайте да запазите личните си граници. Везни, темите през тази седмица при вас ще са работата и ежедневната рутина. Възможни са промени на работното място, да получите някакви нови задължения и да имате нови колеги. Скорпиони, за вас е много хубав период за творческа активност и креативни идеи. Някои хора могат да стартират дейност, която е била тяхно хоби и сега да я превърнат в професия. Стрелци, много представители на знака ще се занимават с имотни теми, закупуване на имоти, продажба, уреждане на документи на ваши лични, на родителите ви и така. Също така преместване, ремонти могат да ви занимават и да са на дневен ред през тази седмица. Козирози, тази седмица може да имате важни срещи и запознанства с хора, които ще ви помогнат в професионалното ви развитие, квалификация, преквалификация. Ако имате като идея да стартирате нещо ново, не отлагайте, защото сега е най-подходящия период, както казах малко по-рано. Водолей, на фокус са вашите финанси, не е изключен нов източник на доходи, който да увеличи вашето финансово постъпление, може да започне много важни, значими неща, които да дадат много добър, неочакван за вас резултат във времето. Вие също, подобно на стрелците, не е изключено да се ориентирате към покупки на недвижимости. Риби, това новолуние се случва във вашия първи дом. Много представители може да започнат нещо ново, нещо, което не са правили до момента. Ще сте много заредени с енергия за случване на целите. Имате потенциал да осъществявате зараждането на новото в живота си. Чудесно ви, Кричка!